Уважаеми колеги, партиите, които в момента управляват България, това са ГЕРБ и ДПС, потъпкват всякакви писани и неписани правила. Факт е, че в нашата страна демокрация и законност няма. Обаче онези, които най-много се оплакват от това положение, до неотдавна управляваха заедно тъкмо с партиите, които сега така гръмогласно критикуват. Продължаваме промяната, Демократична България се бяха гушнали любовно с ГЕРБ и ДПС в мекичкото ложе на властта. Заедно приемаха закони и заедно изнасилваха Конституцията. И именно в резултат на съвместните им действия бяха създадени органите и механизмите, благодарение на които сега хората на Продължаваме промяната са арестувани. Така че сърдете се на себе си, продължаваме промяната. Сами подготвихте примката, с която се надявахте да удушите политическите си противници, само дето вашите противници се оказаха по-хитри от вас и ви удариха със създадените от вас самите оръжия. Именно вие направихте всичко възможно, за да бъде съсипана законността в България. Ето защо е толкова смешен днешния ви плач по повод на това, че нямало законност. Политическата ви съдба е най-доброто олицетворение на класическия български израз «хитрата сврака с двата крака».